Здравейте, аз съм Мелрокс. Днеска ще играем Happy Wheels, това ще е трети епизод. И да започваме да играем. Както виждате. Да заведи. И да започваме от първо ниво, например. You are ninja. Започваме. Тази билата. Гошко точно замина. Добре, как? Лапай. Не, добре. Алианс. Не, искам Алианс, защото е с извънземни и исках да проверя. Той ще бъде каране на гей с Алиан. Аре бе, тръгвай бе. Добре, аре. Аре бе! Добре, както виждате, нещо се бъгна и не тръгва, така че не може да играем с извънземното да кара, да го караме като не пичове. Давай, ти си. Вижте се, бате, не умирай, моля ти за, ти си най-добре, давай. Да, знам го, не го казвай. Фак. Да, и ще карам с пукана гума, както виждате. Защо си чупи гумата, бе? Защо? Браво, гей, че си най-добри. Браво! Аде бе, отваря се. Защо ме застави? Защо? Защото съм пич. Да, като видите, той го изостави. Как ме стресна. Get full of here. Добре. Това вече почна да ме стряска. Като гледам. Добре, нещо не може да продължи май. Както виждате, просто е Elder Sword Roll. Да играем. Чао! Гуд. Ето, видяхте колко лесно го целиха, пък сами се за нинджа. Добре. Така, довиждане. Хеча. Видяхте ли, бе? Той беше просто... Да, както виждате, обичам се отловя, че това нещо бъгнато и... Да, съжалявам, че не снимах много време, просто не че ме мазеше, просто имах работа и не бях вкъщи. Да, това малко прилича на нещо, което се нарича там нещото. Не знам точно как се нарича, не бързих да знам. Да. За кой не го скъса тук Джунер? И аз Джунер хот-дог, това е колещо ключе това. То се смекват. Като виждате, минахме нивото, единственото е което... Jet fail. Да, PewDiePie да го направя, че го писа. Джуба, един да. Както виждате, аз съм най-добре на това. Не бъдех това, не съм най-добре. Фак. Не, сега да видим докъде ще стигне това. Не, всъщност ще го рестартим, защото искам да го рестартна, да го мина. Не! Ей, тайба майките. Съжалявам, че казах такива лоши думи. За... Еню! Давай, Елрокс! Не, защо, Елрокс? Защо ме уби? Защо? Дай, както виждате, един шпаче. Mon Exploration PTN. Сигурно ще гледа на една игра, която се казва Jazz. Това е яко. Че яко. Както виждате, много съм добър. Как се забих? Това е яко, измислям бранд, с който го измислям. Ако е българин да ми пише.
да, ако някой може да ми каже как да си оправя фрапса, да снимам на Майнкрафт, да не ми лагва. Значи имам хубав компютър, но не знам защо ми лагва с бандлика. Пак ще пробвам да снимам. Но да не остане, за да покажа как играя Майнкрафт към проф. Какво съм пробвал Майнкрафт. И ако ще снимам, ще отседавам сигурно. Да. Просто помогнете. О, фак. Добре, това до тук беше нивото. Skyward Roll. Да, сигурно и днеска ще правим. Ще правя. Така. Yes. Точно къде падна. О, да ги оставим да се поцелуват малко. Те са една. Последен път спром. Фак е. Да, про съм гледай сега. Видяхте? Просто никой не може като мен. Аз съм про. Ако иска някой да играе, може да ми отдолу да ми има с хайпа. Ако искате да играя Майнкрафт, просто няма да мога, понякога няма да мога, но не знам дали ще ми има скайпа, сигурно ще го има, не знам. Да, как да го кажа, просто нямам много време да снимам, защото сега почнах на училище, както ви знаете. И просто не мога да смогна за учене, как да го кажа, просто... И да, ето, умрях нарочно, защото не ми се чакаше много тъпо. Те снимат, не ме кефя точно как са направени. Като виждате, the box. И вижте какво трябва да направя. Обаче тъпото. И за какво са го рейтните? Не знам, даже не разбрах смисъл на нивото. Мали къде. Вярвате, че на те съм голям про. Както виждате, най-големия про е Elrox. Ето виждате направо табласка се. Ми да, тоби съм. How's it going, boss? How's it going, boss? Ей, сега вече съм пил това. Oh yeah, bitches. How's it going, bros? My name is Elrox, baby. Не знам много английски, как да ви кажа, просто... Не знам до някъде английски за някои неща. Бонус end. Добре, качвам се горе. Бонус. Искам... Help. Help that. Добре, както виждате по прото минах. О, фак. Много тънки, бе, много, давай, тренирай. Не, Elrox, не, фак. Защо ме остави тук, да го миниш? Давай, ти си Elrox, ти ще го миниш. Да, и както ви кажа, ако някой може да ми каже как да си оправя, ето виждате, аз съм про, просто не, никой не може като мене. Не, пазите преда, всички могат като мене, ако само трябва да поискат. Как да ви кажа, сигурно ще взимам на Building Office. Да, там съм много... не съм много добър. Защо го изтаснах, просто го минах. Да играем The Test of Doom. Slow. Аре, бе! The Test... Добре, аре! Break it if you can buy Mystic Rockstar Death Assassins. Той ма изкефи. Да, може да играем тежки игри, ако ми кажете как се оправя програмата. Да, бе, бахте тъпото, бе. Как ще му убия така, бе? Прото как... Лайно така ще убива прото, бе. Бахте лайненцето малко. Сектори. И да, сигурно след малко ще след няколко секунди ще свърши пъм. Да, затръгваме. Само ще път да го изигра. И да, както виждате. И да, това беше всичко от мен.